Добре, здравейте, аз съм XX, Zmoon XX. Днес ще ви покажа как да доцелята на Minecraft Pocket Edition 13.0. Това е най-новата версия, Build 5. Да започваме. Значи, креатвате един world на Survival. Няма значение това как се казва. Въпреки че, сега ще обясня нещо, ако е на My World, винаги си да е произволен. Обаче, например, ако кръста този слаг, той ще ми излезе, да кажем, си да 909. След това ако още един World го кръста слаг, то пак ще излезе същия сид. Но както и да е, вие го крафвате на Infinity. Ето ви един полезен сид, който може да използвате. 999. Аз обаче лично няма да го използвам. И започваме. Супер ме спамва. Спамва на място с много дървета. Сигурно ще има и животни, не знам. То остава при така гора да няма животни. Ако ви спане на безлюден остров, без дървета, без животни, просто излезте, изтриете World и си нов. Няма смисъл да седите и да се мъчите, защото, например, като умрете, ще трябва почти много. Първо съберете 16 парчета дърво, необработено, тъй като го обработите ще стане точно стак, то е 64. Забравих да кажа, че това ми е първият туториал на Android. По-нататък ще снимам и на Clash of Clans и на... може би ще снимам и на... не знам, ще снимам и на други, на Dragon City, на... каквото ми пишете долу в коментарите, мога да снимам. Може би ще снимам по-нататък и на на Critical Strike, т.е. Critical Mission, SWAT, защото Space не ми харесва. Но за сега ще снимам главно на Minecraft. Почти го събрах то стак. Трябва ми само още едно парче. Ето ми го. Не искам да е същия цвят дърво, защото в новата версия, вече в новите версии всичко се обработва с различен свят. Там е много свободно място, така че тук ще си построя къщата. Единственото трябва нещо е, че от десятка нагоре, не, от 11 нагоре, отгоре има тия надписи, да ги виждате, те са малко дразнещи, но това не ви пречи на играта, да е. В смисъл, ето тук ще построим къщата. Добре, влезте в менюто тук с трите точки на крафтинг тейбъла и си обработете цялото дърво, След това крафнете един крафтинг тейбъл и стикове. Поставете крафтинг тейбъла, направете си врати. Хубавото е, че в новата версия ви дава по 3 врати, а не по една, както в по-старите, след което започнете да строите на вашата къща. Така. Първоначално къщата няма прете много голяма. Мисля, първата ви къща. Не ви е нужна да е някаква огромна, красива. Нужна е колкото ви защити от зомбитата. И тези мобове, които се появяват през нощта. Това е целта на първата къща. Крафнете си, знаете за тази врата. Крафтнете си кирка. Това е важно и един
меч, защото вечерта ще ви трябва. Извинете ме само за малко. В новите версии има и такова, колкото ви е трудно. Това е без зомбита и такива. Това е с лесни, много лесни. Това е с нормално, в смисъл не са много трудни, но не са и много лесни. А това вече си е на много трудни мобове, обаче тъй като са по-трудни мобовете, ви дават и по-яки айтеми. Добре. Последете в всички ъгли, по купче дърво, след това по още едно. Ето така. И ги свържете с линии. Може би този туториал ще го направя на 2 клипа. 2 клипа горе около 8 минутки. Ето, че дървото не ми стига. 8 до 10 минути. Защото не мога да качвам повече от 15 минутен клип. Плюс това не смятам, че на някой ще му се гледа толкова много наведнъж. Вместо това мога да изгледате днеска и утре другите части. Обикновено снимам на компютър, но сега ще качвам повече клипове за Android, тъй като в момента съм без компютър, тъй като стария го продадох и още не съм си купил нов. Продадох го вчера. Специално за Minecraft продали ще много клипове на компютъра, тъй като вече е толкова разпространено, че има изключително много клипове за Minecraft. Виждаме една крава. Кравите са хубави, защото ви дават и кожа, и месо, и XP. Ето така. Дават ми и кожа и месо. Месото е важно, тъй като в новата версия ще ви се налага да ядете. Обработвам всичко дърво, освен едно. Тъй като да си направя после въглени, защото не ми се копае. Да и търса. Добре. Бъгна ми малко. Нищо. Мамка му, не ми стига едно купче дърво, за да го довърша. Не ми стига едно купче, го довърша. Ако ми си го запътвам цвета. След което пак обаче ще се наложи да копаете. То всички случаи ще се наложи да копаете. Не ви съветвам да копаете скриката като стената, защото тя е дървена и лесно се чупи. Не са им нужно много удари, за да се чупи. Мината може по-нататък да си продължите, тъй като това е нещо важно, полезно. Още 2 стона ми трябват. Ето, че ги имам. След което крафвате една фурна или печка
Слагате това дърво и отдолу печете на нещо. После да събираме камъни. Пясък. Само да ви покажа сега. Ето, взимате черколала. Или само колала, зависи. Също ще черколала, ако го правите на дърво. И си правите торчове. Торчовете са желателно по минимум 4 на стая, за да осигурите нужната светлина, да не могат да ви се спамват мобове. Благодаря, че ме гледахте. Това беше всичко от мен за този клип. Ще качвам още епизоди на Toy World. Благодаря ви. Ако ви е харесало, лайквайте и коментирайте, ако имате въпроси.